Днеска с моята приятелка, не дете, на 27 е. Нали на 27 си? Да. Добре. И кажи как се казваш. Бейби. Да. Сега ще правим филики и си сложих и такова на... Ама мене не ме снимаш, нали? Не те снимам. И само си мисля, че я снимам. Добре. С къдрава коса е. С мигли. Много си подробна. Хубав глас има. Хубави маратонки. И да. Тук ето го парти грила Ето го парти грила, ето и обувките да видите. Много. Така, много са яки обувките. Видяхте ги? Да, не иска да я снимам. Не желая да я снимам. Не желая. Да, не желая да я снимам. Сложих си хора такава джиджавка на телефона, за да като инфлуенсърите да съм. Да. Побърках Да. Миленка. Thanks. Ям шунка. Ти си ли ги яла? Тази е много хубава. Ти си ли ги яла? А? На тен ли? Да. Много я харесвам. И аз. Това е единствената, която мога да ям. Другите не мога. Може ти опитвала ли е? Да. На него харесва ли му? Сигурно. Ех, пак извъни телефона. Гаче, много е тъса тази жена. Цял ден ни звънят. Може ли такова нещо нон-стоп да е на телефона? Направо... Тя лесно се учи. Да. Кой я търси толкова много? Много я търся. Много. Търсят. Кой бе? Някой по телефона. Много те търсят те. Много те търсят. Искаш ли така те търсят?